Троян, Любен Каравелов, 12 глава. Влезе моята снаха на белина на червенена, облечена като павун, а след нея вървят две жени, с които едната беше в бойоклийката. Когато Стоян погледа на своята жена, то лицето му стана още по-бледно, а очите му засветиха като две звезди на небето. Добър ден, Стояне! Какво си се пак ти така начумерил? Рече бойоклийката. Българска работа, отговори снахата ми. Ти хора се научени да живеят като диви, а вземат за жени гъркини. В сегашните времена е срамота да бяга човек от хората и да се крие по дупките, каза бойоклийката. Моят мъж ми дозволява да правя всичко, щото и да пожелая, а за нищо го не питам. Затова е прокопцъл, каза Стоян. А що му е? Извика бойоклийката. Нашата къща е позната всякому. Всичкият град ни знае. Моят мъж ходи и рушит бея, и актьор углу. Всичките големци са му приятели. Негови ли твой? Каза Стоян. Бойоклийката се усети какво иска да каже Стоян с тия думи, затова се разсърди и рече. Благодари Бога, че си намерил такава кротка и послушна жена, каквато е Коконът Теофано, защото ако би била аз на нейно място, то ти отдавна вече би оплакал дните си. Вярвам, отговори Стоян. Хоритяс палес вулгарус, извика бойоклийката и позеленя като маточина. С такъв мъж и лудата жена не би можала да живее. Ако би Коконът Теофано била умна жена, то тя би тревала отдавна вече да ти напусне. Вън, извика Стоян и тялото му затрепере като отреска. Да не си стъпала още веднъж дворът ми, че ти си срушавам краката, чуеш ли? А вън? Снаха ми искаше да защити своята приятелка, но когато погледа на Стояновото лице, то отстъпи назад и побледня като платно. Оплаши се. Аз не съм дошла за тебе, за Кокона Теофано, каза Бюклик. Кокона Теофано е моя жена и аз ще да я накарам да обича това, защото обичам и аз. И да ненавиждам това, защото ненавиждам и аз. Остави къщата ми. Иди по дяволите ли ще да ме накараш да направя това, защото до сега никой не е направил. Пирай се от тук. Ако ти изгониш моите гости, то и аз ще да изгони сестра ти. Рече снаха ми и погледа ме като сърдита котка. Да изгониш сестра ми? Хайде изгония, да видя аз как ще да изгониш. Каза Стоян и позасмя се, но неговият смях приличаше на светкавицата. Аз знае, че сестра ти те учи, що да правиш и що да говориш, рече снаха ми. Добре ви аз направил, ако да слушах сестра си, но... Влезе и владишките в стати и прекъсна разговорът ни.